Дядовата питка. Народна приказка. Имало едно време един дядо и една баба. Дояло се веднъж на дядо Питка и казал: „Бабо, опечи ми питка." Замесила бабата питка, турнала малко сиренце и масълце и я опекла. Станала вкусна по-вкусна. Оставила я на прозорчето да изстине. Постояла питката, постояла, пък като се търкулнала от прозорчето на двора, а от двора чак на пътя. Търкаляла се питката на пътя, търкаляла се. Търкаляла се питката на пътя, а насреща и Зайо Байо иде и дума: „Питке, ще те изям." „Не ме яж, Зайо Байо, песничка ще ти изпея." Казала това питката и запяла: „Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. От баба избягах, на